Важен ли е грунда преди да направим стена или под с епоксидно покритие? Да, много е важен и за съжаление много често майстори звънят и питат: прати ми епоксидна смола, аз го намазах с дълбоко проникващ грунт, купих от някъде и искам да сложа смолата отгоре. Не е точно така, трябва да се подбере и правилния грунт. Сега ще ви кажа накратко грундовите, които Пава Резини предлага. Единият грунт, който е еднокомпонентен, Бого, най-вече се ползва преди микроцементи, когато се полагат на стени. Много лесен за работа, еднокомпонентен, време за работа достатъчно и доста здрав. Това е грунт с акрилни смоли вътре. Следващия Аграпанте. Грунт епоксиден, двукомпонентен, солвентен, който е дълбоко проникващ като концентрат и се разрежда с 50 до 100% спирт или разредител за епоксиди. Този грунт е много здрав и най-вече се ползва за индустриални цели. Също така Реформ. Това е грунт на водна основа, епоксиден, двукомпонентен. Това са двете опаковки, част А и част Б. Едно към едно се смесва. Този грунт е на водна основа пак за микроцементи, но той е двукомпонентен, в пъти по-здрав от еднокомпонентния, който е Бого, и се използва освен за стени, може да се ползва и за под. Ако имаме под в баня, примерно, ползваме този грунт, плюс армировка от мрежа се слага, ако има плочки отдолу, и после полагаме микроцемента. Унико. Грунда Унико е пак еднокомпонентен грунт с частици кварц вътре, който е за системите, които правим с микроцемент върху плочки, върху стари плочки, и директно с него, с мрежа, се полага този грунт през мрежата. Не е необходимо първо да се слага грунт, мрежата и после грунда. Директно през мрежата се полага този грунт и по този начин спестяваме около 1 кг на квадрат. Значи горе-долу разходът е 2 кг на квадрат, примерно, приблизително, зависи от плочките, от фугите и там каквото е основата. И много време спестява, нали, специално тук, когато се прави за бани, защото не разрушаваме всички плочки, просто работим върху тях и банята реално се стеснява с милиметри, което никой не би забелязал. Този грунт също може да се ползва и за под, за жилищно помещение по-скоро. Пак ако има армировка да се полага на пода, ако е някакъв по-стар, напукан под или по-некачествен, айде така да кажа, няма да казвам нищо друго. И последното, това е двукомпонентна епоксидна смола Пава Техно, по-скоро като универсална. За ремонти, за оправяне на нива някъде, ако трябва някаква бърза замазка да направим с кварц, за да няма мокри процеси и бързо да си продължим работата, Пава Техното е перфектно. Примерно ви казвам, 1 кг Пава Техно с 15 кг кварц, правим една замазка сутринта на някоя тераса или някъде, където е необходимо да променим едно ниво. След обед влизаме и си продължаваме с другата работа, която имаме вътре да правим с епоксид, с полиуретан или каквото имаме да правим, без да чакаме да съхне, защото знаете, че мокрите процеси, които се правят преди епоксидите, могат да изиграят много лоша шега. Това са нашите грунда, 5 вида са, може да ги пробвате. Има описание, има и технически карти в нашия сайт.